Време е за разказки, мили деца. Франклин и тайният клуб. Франклин беше любознателно и добро костенурче. Можеше да брои от 1 до 10 обратно, да връзва обувките си и да закопчава якето си съвсем самостоятелно. Той беше дружелюбно, общително костенурче и обичаше да помага на другите. Когато Франклин започна да ходи на училище, той се присъедини към училищния хор и в клуба за рисуване и моделиране, защото много обичаше отборните игри и състезанията. Беше толкова добър в играта на футбол, че го избраха да играе за отбора на училището. Франклин не обичаше да играе сам. Харесваше му да прекарва повече време с приятелите си и затова реши да създаде свой собствен клуб. Първият поканен да бъде част от него беше най-добрият му приятел, Мечето Рошко. Един ден в техния двор Франклин намери интересна хралупа в ствола на един голям дъб. Той веднага осъзна, че това място може да бъде чудесно скривалище за неговия клуб, където ще могат да правят забавни неща заедно със своите приятели. Франклин се срещна с Мечето Рошко и му показа хралупата. Той беше много впечатлен и се съгласи, че това място е идеално за тях. Те решиха да създадат тайни парола и поздрав, които ще им дават достъп до скривалището. Хралупата беше много малка, но много хубава. Те решиха да поканят само Зайко и Охлю, защото бяха по-дребни и лесно можеха да се съберат в малкото скривалище. След няколко дни приятелите се събраха и почистиха скривалището. Подредиха го и измислиха име на клуба им – Тайният клуб на тайните. След училище всеки ден членовете на клуба се събираха в хралупах, ядяха кекчета и боровинки и ягоди и си измисляха забавни игри. Те създадоха телефон от консервени кутии с конец и много се забавляваха, дълго бъбрейки си по него за най-различни тайни. С помощта на разноцветни макарони те направиха клубни гривни и ги размениха помежду си като знак на вечно приятелство. Гривните имаха по един от 4 цвята – червен, зелен, жълт и син, и ги използваха като тайния знак на клуба. Носиха ги винаги и навсякъде. Но Франклин беше толкова зает с правенето на различни тайни неща с приятели си от клуба, че почти забрави за останалите си приятели. В училище всички бяха много добри с Франклин, но последните няколко дни бобърката Боби беше особено мила към него. Тя му пазеше място в автобуса, предлагаше му най-хубавия си сандвич за закуска и му помагаше да почисти след заниманията по моделиране и рисуване. Франклин беше много благодарен на Боби и искаше да й върне любезността. Един ден Боби го попита дали може да се присъедини към тайния клуб на тайните. Франклин се изненада, защото не очакваше, че Боби би искала да бъде член на техния клуб. Но скривалището им беше твърде малко и поради тази причина Франклин отказа на бобърката Боби да се присъедини към тях. Тя се натъжи много и се разочарова от постъпката на костенурчето. Тогава Боби реши да направи свой собствен клуб. Франклин я помоли да не се сърди, но тя тръгна, а той не успя да я спре. Същия ден след училище, 4 приятели от тайния клуб търсиха скрити пиратски съкровища. Но Франклин не успя да намери нищо, а и не му беше до игра, защото беше обидил бобърката Боби. Той сподели на Рошко, Охлю и Зайко, че отказал на Боби да я приеме в клуба им, защото нямало достатъчно място. Те го успокоиха, защото наистина тайният клуб на тайните беше много красив, но тесен. На следващия ден, по път за училище, Рошко и Франклин се срещнаха и размениха тайния поздрав на тайния им клуб. 2 плясвания на дланите и 1 гаделичкане. След това Рошко изрече тихичко паролата на клуба Боровинки и направи нещо много странно. Плесна с ръце, кръстоса пръсти, набръчка нос и каза: Физъл, фазъл, дидъл, дадъл, дик, донг, боб.
Франклин беше объркан и попита Рошко какво е това. Той му каза, че това са поздравът и паролата на клуба за приключения и пътешествия на бобърката Боби, които е научил от Лиско, който беше приет в клуба на Боби. На Франклин му стана любопитно, но не каза нищо друго. Когато настъпи вечерта, членовете на тайния клуб бяха много уморени след интересните игри през целия ден. Франклин, Рошко, Зайко и Охлю се забавляваха, но разбраха, че в клуба на бобърката Боби е имало много повече забавления. Охлювчето Охлю сподели, че в клуба за приключения и пътешествия на Боби са ходили на археологически разкопки за динозаври. Печето Рошко беше много въодушевено от това и коментира колко интересно би било и те да ходят на такива места. Франклин се опитва да измисли нови тайни неща за техния клуб. Той и неговите приятели Рошко, Охлю и Зайко се научиха да пишат невидими букви с лимонов сок, които може да се видят, когато хартията се нагрее. Също така, те измислиха таен код, което им отне цяла седмица. Всичко това беше много интересно, докато един ден клубът на бобърката Боби реши да направи пътешествие до Луната. Това събуди любопитството на Франклин, Рошко, Охлю и Зайко. Те решиха да посетят лагера на клуба за приключения, който ги впечатли много. Сред гъстите клони на огромно дърво се разстилаше лагерът на клуба за приключения. В центъра на лагера си бяха направили малка къщичка и можеха да се катерят, за да стигнат до нея. В непосредствена близост до къщичката, гледайки към небето, висеше стара автомобилна гума, превърната в люлка. Всички от клуба на Боби се качваха на нея и се люлееха напред-назад, наслаждавайки се на усещането за лекота и свобода, докато от тях се чуваха забавни разговори и смях. На входа на лагера се издигаше голяма табела с надпис «Само за членове на клуба». На костенурчето Франклин много му се прииска да бъде приет в клуба за приключения и сега разбра как се е чувствала бобърката Боби, когато той й отказал да бъде част от техния клуб. На Франклин му хрумна страхотна идея. Той предложи на Рошко, Зайко и Охлю да поканят всички от клуба за приключения и пътешествия да се присъединят към тях, за да не се чувства никой изоставен или пренебрегнат. Рошко напомни, че в скривалището няма достатъчно място за всички. Но Франклин предложи да се срещат навън и да се забавляват на различни места в околността. Всички се зарадваха на идеята и се развълнуваха, че ще разширят клуба и ще изследват нови места заедно. Франклин не губеше време и побърза да се срещне с Боби, за да изкаже съжаление за постъпката си и да поднесе извиненията си, че не са я приели в техния клуб. Боби от своя страна и тя се извини, че не е поканила Франклин да бъде част от клуба за приключения и пътешествия. Франклин сподели, че клубът на Боби е много интересен, както този на тайните, и предложи да ги обединят, за да имат по-голям и по-забавен общ клуб. Идеята грабна вниманието на Боби и тя веднага се съгласи. И така, само след час в гората имаше само един клуб. Весело и вълнуващо беше в новия таен клуб за приключения. Всяка среща на членовете беше пълна с радост и забавления. Всички се радваха да видят своите приятели и да споделят нови тайни трикове. От клуба на бобърката Боби всички се научиха да пишат с невидими букви с помощта на лимонов сок, а от клуба на Франклин се научиха на удивителни пътешествия до Луната и джунглата. Когато се срещаха, веднага започваха забавни ритуали за приветствие. Пляскаха с ръце, преплитаха пръсти, сбръчкваха носове и се гаделичкаха по дланите. Това беше техния начин да покажат, че са част от този клуб и че са готови за нови приключения.
С вълнение и настроение изричаха тайната парола. Физъл, фазъл, дидъл, дадъл, динг, донг, боровинка, Боб. Бобърката Боби и костенурчето Франклин създадоха много интересен и забавен нов клуб. Боби направи табела «Таен клуб за приключения», а Франклин направи табела «Всеки е добре дошъл». За тях беше важно всеки член на клуба да се чувства щастливо и спокойно в него.